Какво е настроението в отбора за матча? Каква е нагласата? Ами след хубавата победа в Русе, настроението се подобри. Климата е много добър. Момчетата тренират с настроение. Знаеме, че ще играем срещу най-добрия отбор в България. Това всички го знаеме. Така че мобилизацията е много добра и се надявам утре нашата публика да остане доволна от нашите изяви. Момчетата са готови и съм сигурен, че и приканвам всички наши любители и фенове да присъстват на този хубав спектакъл и се надявам да си тръгнат доволни от стадиона. Благодаря ви. Колеги, имате ли въпроси? Поли Дерби. Проблеми с контузени футболисти? Няма контузени футболисти. Наказан имаме Банчо Траянов, който наистина ще ни липсва, но затова пък другите имат претенции да играят, така че този, който играе на негово место, се надявам да го замести достойно. Доста хора висят с картони 4 по 8. Ще направите ли някакви рукави, така че да ги запазите за друга среща? Не съм привърженик на да се запазват футболистите, защото когато се запазват, става точно обратното. Ще се опитаме и да изгледаме с най-доброто, защото играем срещу Лудогорец и няма никакъв шанс да подценяваме нещата и да мислиме за следващ матч. Мисля, че този е най-важния и аз съм винаги на принципа, най-важният матч е следващия. И Адхамо видяхме много в нашите тренира с Тимо. Ще го вземете ли в групата и може ли той пак да запише минути в това група? Ами това момче виждаме, че е много талантливо, но в момента не се намира в най-добрата спортна форма, каквато и той иска и ние най-вече. То си има и причини, имала контузия, била в чужбина и му трябва още малко време, така че утре по всяка вероятност няма да бъде в групата. Но това не значи, че се отказваме от него. Напротив, още един път казвам. Ние трябва да се стараем и да не го изхабиме, защото вие знаете, че неговата психика е крехка, той е изключително професионалист и затова този матч няма да го включим в групата. Други въпроси? Да очакваме ли други промени в състава, освен тази принудителната с Ванчо Траянов, в сравнение с предишния матч с Дунав? Да, ще има промени. Те няма да бъдат много. Има си хас, защото всички знаем, че когато се побеждава, нали, а ние победихме, промени много не се направят, не се налагат. Но с оглед на това, че имаме наказан, може би още една промена ще направим, но няма да има големи промени. Рано ли още да говорим за вашето бъдеще? На първата ви пресконференция казахте, че на първо време сте до края на сезона. Мислили ли сте след това как ще продължи Локомотив? Дали имате желание да останете, ако има предложение, естествено? Ако има предложение, има си хас. Аз виждам, че Локомотив е велик клуб за нашата държава. Няма какво да... Това си има история клуба. Така че, ако се представяме добре, ако ръководството е доволно, ако хората са доволни, на драго сърце ще останем. Но всичко зависи. Футбола знаете как. Има ли резултати, има ли добра игра, има ли климат в отбора, има ли колектив, тогава вече нещата се получават. Иначе при най-малкият катаклизъм първи се заминава треньора, няма нищо ново. Аз се надявам да оправдаем треньорите, които сме доверието, което се възложи на нас и дай Боже и да продължим в този дух. Аз питах и в друг контекст, защото е време за селекция за следващия сезон. Вие ли отговаряте за нея? Говорите ли с ръководство на тая тема? Как ще изглежда Локомотив за следващия сезон? Независимо, че този не е приключил още. Ами да, има разговори и с футболисти има разговори и се мисли за бъдещето. Естествено, че трябва да се накради в този клуб. Знаем, че някои от основните състезатели, а и те самите го знаят и го казаха. До година може да не се разчита на 100% на тях, но в никакъв случай ние не искаме да се отказваме от тях. Но наистина отбора трябва да се освежи, трябва малко свежа кръв. Ако питате мен, за мен най-добре е хора от школата, но тъй като
На тях пък ще им трябва време. Нормално е да се направи така една нормална селекция. Локомотив да изглежда още по-добре. Благодаря ви. Други въпроси имате ли, колеги? Ако не, успех!